Скъпи приятели, искам да ви представя две прекрасни момичета, които са дошли от Варна до Пловдив. Това са 400 км, за да присъстват на нашия лидерски семинар. Но всъщност голямата екстра е тук, че нашия малък Йордан няма 4 месеца и той присъства. Това е най-младият член на екипа. А неговата майка Ванеса вече е директор. Тук е с първата братовчетка, нейната първа братовчетка, Валери. Прекрасни момичета и искам да ви попитам, кое ви мотивира да дойдете и да присъствате 2 дни с това малко бебенце тук? Кое ме мотивира? Едното нещо, което ме мотивира, стои точно в ръцете ми. Другото, има момиченце на 2 години и 2 месеца. То също има огромна мотивация. С 2 думи, първо искам да бъда техен пример, защото децата не слушат какво им говорим, а правят гледат каквото ние правим и го копират. Те са много щастливи някой ден да копират моите действия. Също така искам да съм независима майка и жена и да имам свобода, да бъда където искам, когато поискам и да бъда с тях винаги в важните събития, защото знаем, че родителите, за съжаление, които са на наемна работа, много често пропускат важни събития за децата. Това го знам и аз, да. Аз винаги искам да имам възможност да бъда до тях и да им дам всичко, от което те имат нужда. И знам, че мрежа на маркетинг ще ми даде тази възможност. И разбира се, най-основната причина е да се сбъднем мечтите. Техните, нашите, изобщо имам прекрасно семейство, слава Богу, само на 23 години и ме чака, смятам, доста бляскав живот. Абсолютно. Имам най-добрия партньор за сбъдване на мечти, Супер! А Валери, ти какво ще кажеш? Аз имам пример от моята спонсорка. Да съм някой ден аз такава прекрасна майка, да давам пример на моите деца, да бъда независима, да помагам на другите хора да подобрят своето здравословно състояние, както аз подобрих моето, откакто пия продуктите на Aquasource. И както тя каза, следваме своите мечти, тъй като ние вече имаме големи мечти, Aquasource ни научи да имаме такива големи мечти, защото много хора не смеят да си помечтаят малко по-така смело, защото доходите ни им го позволяват. А знаем, че някой ден доходите ще са ни просто инструментни да се сбъдваме мечтите. Няма да са ни самоцел тези пари, защото те са ни всъщност за да бъдем щастливи, не за нещо. Пожелавам ви възможно най-бързо да стане това и наистина да изживявате живота на своите мечти. Затова мечтайте на едро. Получава се. Благодаря много. На следващия семинар ще видим Йордан вече поизраснал. Супер! Прекрасни сте!